И какво става, пичове, аз съм Веско да Вест и това мисля, че е нещо като channel апдейт, но не съм много сигурен. Значи аз имам 3 игри, които мога да снимам. Те са Clash of Clans, Clash Royale и Mobile Legends. Но проблема е, че на мен YouTube не ми дава да снимам по-дълго видео от 10 минути или там 15. 10 или 15 минути. И проблема ми е, че ако искате да снимам на Mobile Legends, трябва да снимам до някъде, да прекъсна после видеото. В заден фон се виждат някакви неща, да прекъсна после видеото и да започна наново и така на една битка на Mobile Legends да има 2 части, което малко не е готово. Това исках да ви питам. И ако искате Mobile Legends, ние сме 12 абоната. Ако искате Mobile Legends, на това видео да събереме 10 лайка за Mobile Legends. Ако искате Clash of Clans, да събереме 7 лайка. Ако искате Clash Royale, нека да съберем 5 лайка. Значи така е. Mobile Legends 10 лайка. Clash of Clans 7 лайка и Clash Royale 5 лайка. И да речеме, всека седмица ще има по 1 или 2 видеа. Това беше всичко от мене и ще се видим когато се видим. Чао!